Пухове в стените от Хауърд Лъвкрафт. Превод от английски Адриан Лазаровски. Прочетено от мен Теодор Борисов. На 16 юли 1923 година, след като и последните възстановителни работи приключиха, най-накрая се преместих в Ексхем Прайъри. Реставрацията се оказа грандиозно дело, понеже от пустеещата сграда бяха останали единствено порутените стени и тя прилича на развалина от войната. Това обаче беше родното място на моите предци. По тази причина изобщо не жалях разходите. Никой не живееше в имението след трагедията, случила се по време на царуването на Джеймс I. Тогава по изключително зловещ, макар и напълно необясним начин, бяха загинали самият стопанин, 5 от децата му и неколци на слуги. Единственият оцелял член на семейството беше третия син на барона, мой непосредствен предтеча, който бил принуден да напусне дома в търсене на спасение от страха и подозрението. След като този трети син бил обявен за убиец, имението било конфискувано от короната. Той не направил никакъв опит да се защити или възвърне своята собственост. Хванат от ужас, по-силен от угрызенията на съвестта и дълга пред закона, моят праотец имал едно единствено желание. Никога повече през живота си да не види замъка отново. Така, Уолтър де ла Поар, 11-ти барон на Ексхем, избягал във Вирджиния, където стана родоначалник на фамилия, известна през следващото столетие като де ла Поар. Ексхем Прайъри останало необитаемо за известно време, а после било присъединено към земята на семейство Норис. Сградата се ползвала с вниманието и силния интерес на учените, изследващи нейната сложна архитектура, в която се преплитали готически кули на саксонска или римска основа с още по-древен фундамент, най-вероятно с друидски или келтски произход. Този фундамент бил изключително своеобразен. От едната си страна прилепил плътно до солидната вървовикова скала, издигаща се на края на стръмната пропаст, от чието ръб се открива гледка към пустинната долина, която се намирала на 5-6 км западно от селцето Анчестър. Колкото тази реликва привличала към себе си архитектите и археолозите със своята памет за забравените векове, толкова била ненавиждана и обругавана от местните жители. Тази ненавист се зародила още по времето, когато тук са живели моите прадеди. И не е изчезнало дори и сега, когато всичко вече е покрито с мъх и плесен, а разрухата е разперила мрачните си криле над постройката. И ден не съм прекарал в Анчестър, в който да не чуя, че произлизам от прокълнат дом. Да не говорим, че през тази седмица работниците взривиха Ексхем Прайъри и сега бърза да изравнят с земята развалините. Винаги съм познавал в детайли родословното дърво на моето семейство. Известен ми е също така и факта, че моят първи американски предшественик е заминал за колониите при доста странни и мъгляви по своя характер обстоятелства. Не са ми известни подробностите, понеже в семейство де ла Поар имаше неписана традиция да не се разравя миналото. За разлика от нашите съседи плантатори, ние не се хваляхме с предци, участвали в кръстоносните походи, герои на средните векове или Ренесанса. Всички исторически свидетелства за миналото на фамилията се съхраняваха в грижливо запечатан плик, който до гражданската война се предаваше на най-големия син от бащата с едно единствено изискване – да бъде отворен едва след смъртта на последния. Основанията за гордост бяха придобити от нашия род в самата Америка и вирджинските де ла Поар винаги са се ползвали с уважение в обществото, макар и да са били малко затворени и необщителни. По време на войната нашето благополучие се бе поразклатило, тъй като беше изгорен Карфакс, семейният дом, разположен на брега на реката Джеймс. По време на тези безумни събития загина моят престарял дядо. Заедно с него пропадна и пликът, в който бяха заключени тайните на нашето минало.
Тогава съм бил на 7 години. Прекрасно си спомням този ден. Виковете на войниците от конфедерацията, писъците на жените, стенанията и молитвите на негрите. Баща ми по това време беше в армията, отбраняваща Ричмонд. И след многобройни и досадни формалности, аз и майка ми се отправихме през фронта към него. След края на войната всички се преместихме на север, откъдето беше родом майка ми. Възмъжах и достигнах разцвета на силите си именно там, превръщайки се в истински първокласен янки. Нито баща ми, нито аз знаехме нещо за загадъчния плик, съдържащ семейните тайни. Аз се впуснах в бесните въртопи на бизнеса, който започнах в Масачузетс. Загубвайки всякакъв интерес към тъмното и незнайно минало на своя род, само подозирах за какво ставаше дума. Никога не бих измъкнал Ексхем Прайери от обятията на прилепите, паяжните и всепобеждаващия мър. През 1904 година баща ми почина, без да остави никакво послание нито за мен, нито за единствения ми син, Алфред, когато отгледах и възпитах сам, тъй като майка му почина, когато той беше на 10 години. Именно това момче измени порядките в семейната традиция. Аз бях в състояние да му разкажа само някакви свои предложения за миналото на рода ни. А по време на войната, когато заемаше поста офицер в авиацията и служеше в Англия, той ми написа за някои интересни легенди, касаещи нашето семейство. Очевидно, дела Пор имаха ярко и до някъде зловещо минало, за което моя син узнал от своя приятел Едуард Норис, капитан от кралските военно-въздушни сили, чието имения се намираха в близост до нашия семейен замък край Анчестър. Верията на местните селяни бяха толкова колоритни и невероятни, че по тях можеше да се напише цял роман. Естествено, самия Норис не ги взимаше на сериозно, но те бяха заинтригували моя син. И той сподели с мен впечатленията си от тях. Именно тези легенди пробудиха у мен интереса към нашите отвъдокеански корени и ме накараха да реставрирам живописния старинен замък, който капитан Норис бе показал на Алфред и му бе предложил да го закупи от своя чичо, настоящият собственик на имението, за съвсем незначителна сума. И така, през 1918 година, моя милост възвърна Ексхем Прайери, ново владение на нашия род. Трябваше обаче да отложа плановете си за реставрация, тъй като синът ми беше тежко ранен във войната и се завърна като инвалид. През тези 2 години, които му останаха да живее, аз се интересувах главно от здравето му, като прехвърлих дори бизнеса си на своите партньори. През 1921 година останах съвсем сам. Лишен от деца, жена и амбиции и намиращ се на прага на старостта. Единственото, което ми оставаше да направя, бе да се заема с възстановяването отново на придобития дом. През декември отидох в Анчестър и се запознах с капитан Норис, който се оказа приятен, пълничък млад човек, имащ изключително високо мнение за без време починалия ми син. Той ми оказа неоценима помощ като в събирането на местните предания, така и по отношение в плановете за възстановителните работи. Самия замък не ме впечатли чак толкова. Стърчаща на края на пропаста купчина от порутени древни развалини, покрита с лишии и надупчена от гнезда на врани, от чието кули не се бе запазило нищо, с изключение на голите стени и продадените подове. Постепенно пред мен започна да се възражда величествения образ на имението, в което бяха живели моите предци преди повече от 300 години. О, ето, че когато се заех да наемам работници за реставрацията, веднага се сблъсках с силата на местните суеверия. Никой не искаше да работи на това място, тъй като древните страхове и ненавистта на хората от Анчестър бяха все още живи. Ето защо трябваше да отскачам до по-отдалечени райони, откъдето да наемам работна ръка. Поверията на кореняците обаче бяха толкова силни, че понякога дори и работниците наети от доста далечни места се разбягваха и изоставяха работата, подразбрали това от местните жители. Моя син ми беше разказал, че когато бил в Анчестър, го избягвали само заради това, че бил един от рода Дела Пор. Сега и аз почувствах нещо подобно върху себе си и дълго убеждавах селените, че почти нищо не знам за миналото на рода си. Даже и след това те продължиха да ме наблюдават,
поради което единствено благодарение на Норис и неговата помощ продължих да се занимавам с събирането на легендите. Изглежда хората не можеха да ми простят, че имам намерение да възстановя този ненавистен замък, който символизираше нещо ужасяващо за тях и който те възприемаха едва ли не като леговище на отвратителни демони и чудовища. Анализирайки събраните от Норис предания и съпоставяйки ги с изследванията на учените, проучвали руините, стигнах до извода, че Ексхем Прайери е бил издигнат на мястото на изключително древен храм от времето на друидите или дори още преди тази епоха. Безспорен съвременник на Стоунхендж. Малцина се съмняваха в отвратителния характер на ритуалите, които навярно са се извършвали тук. И имаше догадки, че в последствие тези обреди са се влели в култа към Кибела, изобретен от римляните. В подземните помещения се бяха запазили остатъци от старинни надписи, от които можеше да се прочете следното: Див, Опс, Магна, Мат. Това свидетелстваше за култа към Магна Матер, богинята майка, мрачния характер и ритуали, на който нееднократно са били забранявани на римските граждани. На времето в Анчестър е бил разположен лагерът на 3-ти Августиански легион и, както сочат свидетелствата, храмът на Кибела процъфтявал и бил винаги изпълнен с поклонници, извършващи безброй церемонии под ръководството на фригийските жреци. Легендата гласи, че кръхът на старата религия не е сложил край на безчислените оргии в храма, а жреците приели новата вяра, без да изменят на стария си начин на живот. Тайните церемонии не се прекратили след падането под римско владичество, когато някои сакси възстановили разрушения храм и основали там център на нов култ, от който се страхували във всички кралства на Албион, предавайки на сградата съхранилия се и до наши дни облик. Около 1000-та година мястото се споменава в хрониките и летописите като крепост манастира, приютяващ странен и могъщ монашески орден, заобиколен от огромна неоградена градина, тъй като никой не се осмелявал да пристъпи наблизо. Когато викингите завладели Англия, те не са разрушили замъка, а по време на норманското владичество той е видимо западнал. Поне нямало никакви възражения, когато през 1261 година Хенри III дарил замъка на моя праотец, Гилбърт де ла Полар, първия барон на Ексхем. В този момент репутацията на рода ми е била съвършено неопетнена, но после изглежда се случило нещо. В летопис от 1307 година се споменава един де ла Полар, който бил проклет от Господа, а в народните предания замъкът, построен на мястото на езическо светилище, се превърнал в сълкобно и страшно място. Тези сказания всявали суеверен страх, засилен от множество недомлъвки и мрачни догадки. Те представят моите предци като някаква раса от демони, на фона на които Маркиз Дьосад и Жил Дюре изглеждат като невинни дечица и не им приписват вината за многобройните случаи на изчезвания на местни хора, случващи се в продължение на векове. Най-големите чудовища в тези легенди очевидно са били самите барони и техните преки наследници. Ако някой владетел на замъка случайно се окажал добър и порядъчен човек, то той неизменно умирал от бърза и необяснима смърт и го замествал нов 100% злодей. Сякаш при бароните на Ексхем е имало някакъв таен вътрешно-семейен тъмен култ, с който не бил отворен дори за всички членове на семейството и се ръководил от най-старши в рода. Изглежда се е основал не само на кръвнородство, а и на определени наклонности, понеже към него принадлежали и хора, нямащи пряка кръвна връзка с фамилията. Например на лейди Маргарет Тревър, съпруга на Готфри, втория син на 5-я барон на Ексхем, и приписвали тайните убийства на деца по целия окръг, а страховитите истории за зловещата жена демон, чието несъмнен прототип е била лейди Маргарет и досега се разказват из пограничните райони на Уелс. В баладите и народното творчество се споменава, макар и по друг повод, ужасната история на лейди Мери де ла Полар, която се омъжила за херцога на Шурсфилд и съвсем скоро след сватбата била убита от него и майка му.
Свещеникът, на когото те се изповядали за стореното тайно престъпление, благословил убийците и опростил греховете им. Подобни митове, изпълнени с груби предразсъдъци, много ме дразниха. Особено ми беше неприятно трайното и устойчиво недоверие спрямо моя род. Обаче не можех да асоциирам тези тъмни предания за моите предци с единствения известен ми скандал, засягащ непосредствен мой роднина. Става дума за братовчет ми Рандолф де ла Поар от Карфакс, който след завръщането си от Мексиканската война отиде сред негрите и се превърна в нещо като водожрец. По-малко ме занимаваха мъглявите сплетни за воплите и стоновете в пустинната, болена от вятъра долина, простираща се под варовиквата скала. Замирай се на разложение, носещ се от гробовете след пролетните дъждове. За попадналото под копитата на коня на сър Джон Клей в бяло същество, което издавало пищящи и мляскащи звуци. Както и за слугата, който поудял, след като видял нещо в имението на дневна светлина. Всичко това не представляваше нищо повече от банални страшни приказки, а по това време аз бях непоклатим скептик. По-трудно беше да се обяснят случаите на изчезнали селени, макар че през средните векове това не било голяма рядкост. Смъртта би могла да бъде награда за проявеното извънредно любопитство. И навярно по стените на околните крепости било пълно с отрязани, забучени на върха на копията глави. Някои от легендите бяха толкова необичайни и живописни, че почувствах съжаление, за дето не се бях занимавал повече с сравнителна митология през младостта си. Едно от поверията, например, обясняваше необикновената реколта на дълнокачествени плодове и зеленчуци в градините с обстоятелството, че служили за храна на долитащите от всяка нощ имението дяволи, с криле на прилепи, устройващи си сабат. Но най-ярко от всички беше преданието за пухолите. Веднъж, 3 месеца след трагедията, довела до изоставането на замъка, цяла армия алчни паразити като лавина се изсипали от имението, изяждайки всичко, което срещнали по пътя си. Кокошки, котки, кучета, прасета, овце. Яростта им отихнала едва тогава, когато изяли и двама селени. От този призрачен легион от гризачи се бе създал цял цикъл от легенди, всеващ ужас и страх в селските домове. Ето какви неща научавах, докато се занимавах с реставрационните работи по къщата на своите предци. В никакъв случай не трябва да си мисля, че горе споменатите селски приказки по някакъв начин са определяли моята психологическа нагласа или умно настроение. Освен това, капитан Норис и учените, които ми помагаха, постоянно ме подкрепяха. След 2 години реставрацията беше завършена и огромните разходи напълно се оправдаха. С гордост разглеждах просторните стаи, облицованите с дъбова ламперия стени, сводестите тавани, стреловидните прозорци и широките стълби. Всички черти на средните векове бяха грижливо съхранени, а съвременните детайли се вписваха естествено в старинния интериор. Домът на моите предци беше възстановен и единственото, за което мечтаях сега, бе да утвърдя в околността добрата репутация на своя древен род, чийто последен представител бях самия аз. Възнамерявах да се заселя тук и да докажа на всички, че де ла Поар бях възобновил оригиналното изписване на нашата фамилия. Съвсем не са някакви дяволи или врагове на човечеството. Комфортът ми се увеличаваше и обстоятелството, че независимо от средновековния облик, всички интериори бяха нови и не ме заплашваха нито старите паразити, нито древните привидения. Както вече казах, на 16 юли 1923 г. се нанесох окончателно в замъка. Домакинството ми се състоеше от 7 слуги и 9 котки, които по принцип са сред любимите ми животни. Най-старата ми котка, Нигърман, бях донесъл от Масачузетс, а с останалите се здобих, докато живеех у капитан Норис по време на реставрацията. В продължение на 5 дни разполагахме с пълно спокойствие, а аз прекарвах времето си в класифициране на събраните сведения за нашето семейство. Успях да намеря доста подробна информация за последната тукашна трагедия и отчаяното бягство на Уолтер де ла Поар,
като си казах, че това вероятно представлява част от документа, предаван по наследство от баща на син и унищожен по време на пожара в Карфакс. Излизаше, че обвиненията в убийство на всички спящи обитатели на замъка, с изключение на 4 доверени слуги, насочени към моя праотец, съвсем не са лишени от основания. 2 седмици преди случилото се той направил някакво потресаващо и променил цялостното му поведение откритие, за което, ако не се броят отделните намеци, не разказал на никого, освен на слугите, които му оказали съдействие и след това изчезнали безследно. Тази очевидно преднамерена касапница, жертви на която станали бащата, 3 братя и 2 сестри, обаче била възприета съвсем не тъй, както човек би очаквал от селените. А и властите сякаш се постарали да не забележат нищо, в резултат на което на виновника се отдало да стигне безнаказан до Вирджиния. Позналата молва разказала, че той уж спасил земята от някакво древно проклятие. Какво представлявало откритието, потикнало към извършването на ужасната постъпка, само можех да гадая. На Уолтър Делапор без съмнение са му били добре известни зловещите предания, засягащи семейството му, така че едва ли точно те биха могли да му окажат такава рязка промяна. Дали пък не е станал неволен свидетел на някой отблъскващ древен ритуал? А може би намерил някакъв страховит символ в имението или с неговите околности, който му е отворил очите за много неща. В Англия са го помнили като срамежлив и тих юноша, а във Вирджиния правил впечатление на предпазлив и внимателен, а в никакъв случай жесток човек. В дневника на знатния пътешественик Франсис Харли от Белвил той е описан като образец за чест, достоинство и изисканост. Първото предзнаменование за свръхестествените събития, случили се в последствие, се яви на 22 юли, но тогава почти никой не му обърна нужното внимание. Случаят бе толкова обикновен и незабележим, че е странно как изобщо някой го забеляза, тъй като на мен ми беше чужда мнителността, а слугите ми бяха хора разумни и трезвомислещи. Да не говорим, че всичко в замъка, като изключим старите стени, бе направено наново. Това, което си припомних в последствие, беше обстоятелството, че моят стар и флегматичен черен котарак, чието настроение и привички познавах толкова добре, ми се стори неестествено възбуден и обезпокоен. Той нервно обикаляше от стая в стая, очевидно раздразнен и смутен от нещо, като постоянно душеше и сумтеше покрай стените. Прекрасно съзнавам, че това звучи извънредно банално, като тривиален разказ за призраци, в който незаменимото куче винаги ръмжи, преди господарят му да види бялата фигура на привидението. Но просто не мога да потисна впечатлението си. На следващия ден един от слугите ми се плака, че всички котки в къщата са обезпокоени от нещо. Той ме посети в кабинета ми, просторно помещение, разположено на 2-ри етаж, облицовано с тъмна дъбова ламперия, с сводести арки и огромен трикрилен готически прозорец, откъдето се разкриваше гледка към Варовиковата скала и пустинната долина. Докато слугата говореше, наблюдавах как Нигърман обикаля покрай западната стена на кабинета и драска по новите панели от облицовката, прикриващи древните стени. Казах на човека, че вероятно камъните под ламперията отделят някакъв мирис или изпарения, недоуловими за човешките сетива, а въздействащи на тънкото обоняние на крутките. Наистина мислех така. И когато слугата предположи наличието на мишки или пъхове, му отговорих, че тук не е имало никакви гризачи, както сградата е необитаема, а това прави повече от 300 години. Даже полските мишки трудно биха се добрали до тук, заради високите стени, пък и никой не ги беше забелязан наоколо досега. През същия ден се отбих у капитан Норис, който ми увери, че звучи абсурдно полските мишки изведнъж, без никаква причина, просто е така, да се втръгнат към стените на замъка. Вечерта, след като си поговорих както обикновено с прислугата, се отделих в спалнята на западната кула, която бях избрал за себе си. Кабинета към нея водеше стара каменна стълба, след което се минаваше по къс коридор, изцяло изграден наново. Спалнята представляваше кръгло помещение с много висок таван и стени без ламперия, но за сметка на това драпирани с гоблени, които аз самия бях купил в Лондон. След като пуснах Нигърман в стаята, затворих тежката готическа врата и се съблякох на светлината от електрическите лампи, изящно имитиращи свещи. После загасих осветлението и легнах на огромното легло, снабдено с балдахин.
а предания котарак галевно замръка в краката ми. Не дръпнах завеските на балдахина. Вместо това предпочетох да се наслаждавам на гледката, откриваща се през тесния прозорец. В небето се виждаше красиво сияние, което обагряше прозореца и хвърляше прелесни облясъци по изящната му декорация. По някое време скоро съм заспал, защото си спомням, че внезапно напуснах страната на странните сънища, благодарение на рязкото движение на скочилата от мястото си котка. На слабото сияние, идващо от прозореца, успях да мярна силуета на Нигърман. Главата му бе протегната напред, предните му лапи бяха едва подгънати и почиваха на глезените ми. Задните, изпънати и напрегнати като струни. Той съсредоточено се взираше в някаква точка в стената, западно от прозореца. На пръв поглед не видях нищо особено в тази точка, но независимо от това, приковах очи в нея. И докато гледах, осъзнах, че котаракът не напразно бе развълнуван. Стори ми се, че гоблините едва забележимо помръдват, но не давам гаранции за това. Обаче мога да се закълна в обстоятелството, че ясно чух отчетливото трополене на множество пухове или мишки зад драпировката. След миг котката вече бе скочила върху един от гоблините и го събори на пода, разкривайки влажна и старинна каменна стена, измазана съвсем наскоро от работниците. По нея обаче нямаше никакви следи от каквито и да е било гризачи. Нигърман яростно подскачаше нагоре-надолу по този участък от стената, раздирайки с ногтите си падналия гоблен и опитвайки се да напъха лапичките си между стената и покрития с дъбови дъски пот. След като не намери нищо, той се върна в леглото и отново се намести до краката ми. Аз не бях помръднал от мястото си, но повече не успях да заспя през тази нощ. На сутринта разпитах всички слуги, но никой от тях не беше забелязал нещо странно, с изключение на готвачката, която се сети за котката си, спяща на перваза на притворения прозорец. Тази котка се размялкала по никое време, събуждайки жената, след което се втурнала навън през полуотворената врата и се понесла надолу по стълбите. Отидох да се подребна до към обед, а после наминах към капитан Норис, който много се заинтригува от моя разказ. Тези происшествия, колкото незначителни, толкова и любопитни, развълнуваха въображението му и той веднага си припомни някои зловещи местни поверия. Бяхме силно озадачени от присъствието на пуховете и Норис ми взе малко отрова и капани за мишки, които аз дадох на слугите, нареждайки им да разположат на стратегически места и замък. Нея вечер заспах твърде рано, но имах ужасни кошмари. От голяма безчина се взирах в обляна вздраж пещера, където се стънал до колене в пръстотия. Белобрат демон свинар гонеше стояга някакви подпухнали гъбести същества, които ме изпълниха с непоносимо отвращение. После той изведнъж се спря и кимна на някого с глава. В следващия момент огромно гъмжило пухове се изсипва в зловонната бездна, изяждайки заровете и него. От този гаден сън ме измъкна внезапните движения на Нигърман, който спеше до краката ми, както винаги. Няма се защо да се питам за причината за неговото поведение. Той изтягаше гръб, ръмжеше, съскаше и драскаше с ногти в краката ми, понеже отсякъде се чуваше как и стените бродят огромни пухове. Този път нямаше сияние, което да ми помогне да видя дали вече възстановените гоблини се мръдат. Ето защо побързах да запаля осветлението. Лампите едва бяха светнали, когато претърперих при гледката, разкрила се пред очите ми. Цялата драперия по стените се движеше по отвратителен начин, сякаш беше жива, а изображенията върху гоблините досущ напомняха някакъв особен танц на смъртта. Това движение изчезна изведнъж в един момент, а заедно с него секнаха и звуците. Скочих от леглото, сграбчих дълга дръжка на металическата грейка и повдигнах един от гоблините, за да проверя какво има отдолу. Насреща ми белееше единствено голата стена, а дори котаракът престана да нервничи. Когато проверих разположения в спалнята капан, открих, че всички вратички са затръшнати, а няма и следа от това, което се е хванало или избягало. И дума не можеше да става за по-нататъчен сън, затова запалих една свещ и слязох с котката в коридора и
и се запътих към стълбището, водещо до моя кабинет. Но едва бяхме стигнали до каменните стъпала, когато Нигърман рязко се втръгна напред и изчезна. Докато слизах по стълбите до мен, достигнаха определени звуци от горния етаж, които просто нямаше как да сбъркам. Дъбовата ламперия гъмжеше от пухове, а Нигърман се мяташе си ръста на овец, изгубващ плячката си. Като стигнах до края на стълбите, запалих лампите, но този път шумовете не стихнаха. Пуховете продължаваха да бесният, а крачката им трополяха с такава сила, че можех да определя посоката им на движение. Навярно тези създания безчет на брой извършваха някаква грандиозна миграция от високите части на замъка към подземието или още по-дълбоко, към невъобразимите недра на земята. Чух стъпки в коридора и в следващия момент двама слуги отвориха масивната врата. Оказа се, че всички останали котки са започнали изведнъж да стъскат и извиват гърбове, след което се понесли по стълбите и сега мялкали и драскали по заключената врата на подземието. Попитах ги, не са ли чули пуховете, на което получих отрицателен отговор. Понече ги да ги накарам да обърнат внимание на шумовете в ламперията, но изведнъж осъзнах, че те бяха престанали. Съпроводен от слугите слязох до вратата на подземието, а лакотките вече се бяха разбягали. Реших да оставя изследването на криптата за по-късно и започнах да разглеждам капаните. Всички бяха щракнали, но нито един не беше уловил нищо. Прекарах остатъка от нощта в кабинета, където се отдадох на размишления и си припомних всички древни легенди за замък, отбелязвайки, че никой, освен котките и мен, не беше чул плаховете. Успях да подребна до към обед в библиотеката, удобно разположил се в мекото кресло, което изобщо не се връзваше със средновековния интериор. После позваних на капитан Норис, който се съгласи да намине насам и да ми помогне с изследването на подземието. Не намерихме нищо необичайно, а бяхме силно развълнувани от обстоятелството, че криптата е била построена още по римско време. Всяка ниска арка и масивно стълбище носеше отпечатък от ръката на римски майстор, но не онова западащо римско строителство от времето на саксите, а строгия и хармоничен класицизъм от епохата на цезарите. По стените имаше множество надписи, педантично описани от археолозите, които често бяха посещавали и изследвали мястото. От рода на Пи, Гетае, Проб, Тем, Тона и Ел, Прек, Бъс, Понтифи, Атис. Споменаването на Атис ме накара да потръпна, понеже бях чел като и знаех за отвратителните обреди в чест на това източно божество, чието култ беше до голяма степен смесен с култа към Кибела. На светлината на фенерчетата ние с Норис упорито се опитвахме да разгадаем полуизтритите рисунки върху до някъде неправилните четириъгълни каменни блокове, служили в античността за алтари, ала без особен успех. Спомнихме си, че едно от изображенията, слънце с очи, според учените има неримски происход и се предполага, че римските жреци са заимствали тези алтари от някакъв по-стар и може би първобитен храм или светилище, разположено на същото място. На един от тези алтари се забелязваха неопределени кафеникави петна, които ме накараха да се зачудя за происхода им. Най-големият алтар се намираше в центъра на помещението и повърхността му недвусмислено говореше, че там се е палил огън. Най-вероятно на него са изгаряли принесените в жертва. Именно в тази гробница, пред чиято врата безнеех и в очака котките, ние с Норис решихме да прекараме нощта. Слугите домъкнаха дивани от горните помещения и аз се разпоредих да не обръщат внимание на нощната суетня на котките. Взех Нигърман със себе си, тъй като разчитах на неговата котешка интуиция. Решихме да затворим плътно масивната дъбова врата, след което запалихме фенерите и започнахме да чакаме.
Криптата бе разположена много дълбоко в основата на замъка, чието фундамент най-вероятно се губеше далеч навътре, във варовиковата скала, надвиснала над пустинната долина. Не се съмнявах, че неизвестно откъде взелите се пухове са се насочили именно там, макар и да не знаех защо. Докато лежахме в очакване от време на време, се потапях в недълбока дрямка, от която ме изваждаха неспокойните движения на котарака до краката ми. Сънят ми беше нездрав и приличаше на онзи, който ми се бе пресънил предишната нощ. Отново видях здрашната пещера и свиняри с отвратителните гълъщи същества, потънали в мръсотията. Но сега те изглежда да се бяха приближили, защото ги виждах много по-ясно и подробностите бяха до толкова отчетливи, че даже можех да различа лицата на създанията. След като съзрях разпутите черти на едно от тях, се пробудих с такъв вик, че Нигърбан рязко скочи настрани, а капитан Норис, който изобщо не бе успял да заспи, гръмко се разсмя. Ако знаеше причината за реакцията ми, надали щеше да се смее толкова, но в онзи момент и аз не помнях нищо от съня си. Върховитият ужас често парализира паметта по милостив начин. Когато всичко започна, Норис ме събуди от кошмара, чието обятия отново бях попаднал, като лекичко разтърси рамото ми и предложи да се слушам в котките. И зад плътно затворената врата се долаваше сърцераздирателно мялкане и стържне на ногти. А Нигърбан, без да обръща внимание на възбудата на своите сродници отвън, се носеше покрай голите каменни стени, от които се чуваше същия звук на тополящи пухове, смутил съня ми предишната нощ. Остър страх пониза цялото ми същество, тъй като тук очевидно ставаше нещо анормално и напълно необяснимо. Пуховете, освен ако това не бяха халюцинации, на които бяхме подвластни само аз и котките, се движеха из вътрешността на здравите римски стени, които до този момент смятах за изградени от монолитни каменни блокове. А може би действието на водата за повече от 17 столетия си е казало думата и е довело до появата на тунели, през които гръзачите да могат без усилия да проверят своите тела. Дори да беше така и там да имаше живи същества, а не някакви призраци. Защо по дяволите? Норис не ги чуваше. Защо все ми сочеше към бягащия Нигърбан и драскащите котки навън, а не бе в състояние да забележи главната причина за тяхното ненормално поведение? Някъде по това време, когато най-накрая успях колкото се може по-спокойно и логично да му разкажа за странните шумове, които си мислях, че чувам, до ушите ми достигнаха последните заглухващи звуци от движението на пуховете. Те сякаш се бяха просмукали още по-надолу, дълбоко под най-дълбокото подземие. И в главата ми се зароди впечатлението, че като че ли цялата скала се е напълнила с пепкащи гризачи. Норис не прояви очакваният от мен скептицизъм. Напротив, изслуша ме съвсем внимателно и изглежда беше развълнуван. Той ми обърна внимание на обстоятелството, че котките пред вратата са прекратили своята глучка и сякаш са последвали пуховете. Обаче Нигърбан отново бе неспокоен. И сега бясно драскаше по основата на олтара в центъра на помещението. Малко по-близо до дивана на Норис, отколкото до моя. В този момент страхът ми от неизвестното беше изключително силен. Случваше се нещо невероятно. Виждах, че капитан Норис, човек-материалист, къде по-млад и по-здрав от мен, също бе разтревожен не на шега, вероятно поради факта, че цял живот бе слушал местните легенди. В момента не ни оставаше нищо друго, освен да гледаме как старият черен котарак неуморимо снове около основата на олтара, от време на време поглеждайки към мен и мялкайки по същия начин, както когато искаше да му дам нещо за ядене или да сторя нещо за него. Сега Норис беше приближил Фенера по-близо до олтара и съсредоточено разгледаше участък, където Нигърбан драскаше с ногти. После безмълвено коленичи и започна да откъртва старите вековни лиши, за да огледа по-добре мястото, където тежката плоча се съединяваше с пода. Не намери нищо там и вече тък му се изправяше, когато случайно забелязах едно тривиално обстоятелство, което ме накара да потреперя, въпреки че то само потвърждаваше моите вече оформили се подозрения. Споделих тревогата си пред Норис и за известно време и двамата наблюдавахме напрегнато простия и неоспорим феномен. Пламъкът на Фенера, поставен в близост до олтара, едва забележимо се отклоняваше, както става обикновено при наличието на някакво течение. Въздушната струя, причиняваща това отклонение,
без съмнение идваше от цепнатината между пода и олтара, от същото това място, където Норис бе изчегъртвал лишиите. Остатъка от нощта прекарахме в добре осветения кабинет, нервно обсъждайки по-нататъчните си действия. Самото откритие, че под древната римска резидария съществува още едно по-дълбоко подземие, още не открито от никой от работелите тук многобройни археолози, бе достатъчно, за да се развълнува човек. Какво да се каже, когато прибавим зловещите легенди и съпътстващи замък? Възбуденото съзнание подсказваше две възможности. Или да напуснем имението завинаги, поддавайки се на безбройните суеверия, или да наберем смелост и да се решим на приключение, което да ни срещне с безликите ужаси, които навярно ни очакват в незнайните дълбини. На сутринта се решихме на компромис. Да отидем в Лондон, където да съберем група професионални археолози, с чиято помощ да разкрием тайната. Трябва да спомена, че преди да напуснем криптата, се помъчихме да помръднем олтара, а усилията ни бяха безуспешни. Той несъмнено представляваше някаква врата към плашещата неизвестност. А какви ли тайни криеше тя? По-подготвени хора от нас щяха да разберат. По време на дългия си престой в Лондон, ние се срещахме и поговорихме с 5 учени, безспорно авторитетни хора, на чиято дискретност можехме да разчитаме в случай, че в хода на по-нататъчните изследвания изплуват някакви неприятни семейни тайни. Когато се запознаха с предоставените от нас факти, догадки и всевъзможни легенди и предания, касаещи мястото, те не само не започнаха да ни се смеят, а и проявиха искрен интерес и съчувствие. Няма нужда да назовавам имената на всички, но мога да отбележа участието на сър Уилям Бринтън, например, чието изследвания по разкопките в Троада го бяха превърнали в едно от най-големите съвременни светила в областта на археологията. Когато влакът за Анчестър събрал цялата ни група, най-накрая потегли. Аз изведнъж се почувствах пред прага на ужасяващи открития. Не знам, може би ми е подействало и съвпадналото с началото на експедицията ни внезапна смърт на нашия президент, която хвърли в трава мнозина американци от двете страни на океана. Вечерта на 7 август пристигнахме в Ексхем Прайери, където узнахме от прислугата, че по време на нашето отсъствие нищо необичайно не се е случило. Котките, дори и старият Нигърман, бяха съвсем спокойни. Нито един капан в имението не бе щракнал. Възнамерявахме да пристъпим към изследванията на следващия ден, а междувременно се заех да разпределя гостите по стаите им. Самия аз се останах в своята спалня в кулата, а Нигърман, както винаги, се бе разположил в краката ми. Заспах бързо, а веднага ме връхлетяха кошмарите. Сънувах римско празненство, на което в центъра на вниманието имаше покрито блюдо, криещо нещо страшно. После отново се появи онзи зловещ сън за свинаря и неговото сузесто стадо, газещото в мръсотията на обвитата с драч пещера. Когато се събудих, вече се бе зазорило и отдолу се чуваха приятните познати звуци и шетането на потренилата прислуга. Плъховете, истински или призрачни, не ме бяха обезпокоили и Нигърман още се спеше сладко-сладко. Слизайки долу, забелязах, че из целия замък цари небивало спокойствие. Един от изследователите, Торнтън, доста налепо се опита да обясни възцарилия се покой с обстоятелството, че определени сили вече ми били показали веднъж това, което трябвало да видя. Всичко беше готово за работа и към 11 часа въоръжени с мощни електрически фенери и специални инструменти. Ние слязохме в подземието и затворихме вратата след себе си. Нигърман беше с нас, понеже учените се съгласиха, че сетивата му ще ни бъдат от голяма полза при евентуална среща с плъховете. Разгледахме набързо римските надписи и особеностите на олтара, тъй като 3 от учените вече ги бяха виждали, а останалите бяха чели описанията им. Цялото ни внимание бе съсредоточено към централния олтар и след не повече от час сър Уилям Бринтън успя да задейства някакъв непознат механизъм, чрез който плочата бавно започна да се отмества надолу, очевидно балансирана с помощта на неизвестна противотежест. Ако не бяхме подготвени, от крилата се гледка би ни поразила с автентичен ужас.
През почти квадратния отвор се виждаше стълба с изтрити камени стъпала, усеяни с човешки и получовешки кости. Тези, които бяха съхранили своята цялост като скелети, бяха разположени в пози, излъчващи неподправена паника и ужас. Много от тях бяха изгризани и оглозгани от гризачите, а черепите им говореха за явния идиотизъм и кретенизъм и едновремешните им собственици, които показваха множество сходни черти с маймуните. Надолу от тези стъпала водеше тъмен тунел, очевидно прокопан в скалата и пропускащ притока на въздуха. Този поток не приличаше на уметно въздушно колебание или внезапен повей на вятър, а по-скоро представляваше постоянно и някак си свежо, прохладно течение. Без излишно бавене ние се заехме да почистим с треперещи ръце, доколкото можем водещия надолу проход. Точно тогава сър Уилям разгледа внимателно каменните стени, направи странното изказване, че според направлението на ударите, тунелът е бил прокопан отдолу нагоре. Сега трябва особено да внимавам и да подбирам думите си. След като се спуснахме няколко стъпала надолу, старайки се да потискаме впечатленията си от оглозганите кости, в дъното на прохода забелязахме някаква светлина. Това не беше фосфоресциращо или мъждукащо сияние, а нормална дневна светлина, която не можеше да проникне от никъде другаде, освен от неизвестни отверстия във варовиковата скала, върху която беше издигнат замъкът. Нямаше нищо чудно, че подобни отверстия не бяха открити по-рано. Долината бе съвършено необитаема, а скалата, надвиснала над нея по тъгъл, беше толкова висока и стръмна, че само алпинист би могъл да я разгледа внимателно. След още няколко крачки, дъхът ни секна нов кошмар. А Торнтън буквално изгуби съзнание и се строполи в ръцете на озадачения човек, пристъпващ след него. Норис, чието пълно лице изведнъж бе побеляло и се бе сбръчкал, просто закръщя неистово, а аз си спомням, че гърлото ми пресъхна. И захриптях, закривайки очите си с ръка. Що се отнася до човека зад мен, той само простена безжизнено. Никога не бях чувал по-сломен и отчаян глас. Единственият, който запази самообладание, беше сър Уилям Бринтън, независимо от обстоятелството, че вървеше най-отпред и със сигурност се видял първи този ад. Пред нас се разкриваше полусветена пещера с колосални размери, простираща се отвъд погледа. Цял подземен свят, но безгранична мистерия и ужасяващи предположения. Из нея се виждаха порутени постройки и други архитектурни останки. Ужасният ми взор забеляза могили, разположени в кръг монолити, нискокуполни римски строежи, разрушени саксонски жертвеници, както и една ранно английска дървена къща. Всичко това обаче бледнееше на фона на кошмарната гледка на повърхността на земята. Тя беше цялата покрита с кости. Те се простираха като огромно море, някои натрупани на купчини, а други още съединени и напомнящи онези получовешки скелети, открити на изтриците стъпала. Последните се намираха в пози, които говореха недвусмислено за демонична ярост. Те сякаш или се браниха отчаяно от някаква неведома заплаха, или се нахвърляха кръвожадно върху другите. Когато доктор Траск, антропологът на експедицията, се спря да проучи един от черепите, той озадачен призна, че черепът е от някакъв неизвестен, нему деградирал вид. Постепенна еволюция стоял неизменно по-долу от пилдаунския човек, но определено бил човешки. Особеностите на някои черепи говориха за по-висок стадий на развитие, а отделни екземпляри със сигурност принадлежаха към високо развит съвременен тип. Костите бяха оглозгани от пуховете, а също така и носиха отпечатъци от човешки зъби. Заедно с тях се валяха и купища древни костици на пухове, глобари и последни жертви на тази древна трагедия. Нови ужаси ни връхлетяха, когато се получихме да разгледаме постройките.
Четирикраките хора, сред тях се срещаха и няколко по-съвремени скелета на двукраки, са били държани в каменни кошари, откъдето са успявали по някакъв начин да избягат, гонени от глада или от страха от плоховете. Навярно имало огромни стада от хора, хранени с долнокачествен фураж. Разложените остатъци, от които също можеха да се видят наблизо, съхраняван в мръсни, каменни силози от доримско време. Сега ми стана ясно защо моите прадеди са имали такива огромни градини. О, Боже, помогни ми да забравя за това. Що се отнася до предназначението на затворниците, изобщо не ми се искаше да питам. Сър Уилям, застанал с фенер в ръка сред развалините на една римска постройка, разказваше за чудовищните ритуали и особената диета, към която се придържали жреците на доисторическия култ, който в последствие се бе интегрирал в култа към Кибела. Норис, който беше прекарал войната и с копите и траншиите, едва се държеше на краката си. Когато излезе от един английски дом, казал се едновременно месарница и кухня, както и самия капитан предполагал. Но да видиш типичните английски касапски ножове и прибори за хранене на такова място, както и да четеш надписите на родния си език, последният от който беше от 1610 година, това вече бе прекалено. За нищо на света не можех да вляза в тази къща. Тази къща, в която злите дела са били спрени единствено от кинжала на моя праотец, Уолтер де ла Поар. Мястото, където се осмелих да пристъпя, се оказа ниска саксонска постройка с разнебитена дъбова врата, а във вътрешността му открих 10 каменни клетки, подредени в редица, всяка от тях с ръждясали решетки от мед. В 3 имаше обитатели, скелети от висок етап на еволюцията, а на палеца на единия открих пръстен с печат, възпроизвеждащ моя собствен герб. Сър Уилям намери още по-древна ниша под римското светилище, но там клетките бяха празни. Под тях се простираше тесен тайник, съхраняващ внимателно подбрана колекция от кости, на някои от които бяха гравирани паралелни надписи на фригийско наречие, както и на латински и на гръцки език. Междувременно доктор Траск бе отворил една от доисторическите могили и намери черепи малко по-развити от тези на горилите, със следи от неописуеми идеографски писмена по тях. Докато продължаваше този кошмар, спокоен остана единствено моят нигърман. Като го видях как се седна невъзмутимо на една купчина кости, се запитах какви ли тайни крият тези блещукащи жълти очи. Осъзнавайки до някъде какво се е вършило в пещерата, за която предупреждаваше моят настойчив кошмар, ние се отправяхме към онази нейна част, където не проникваше нито един лъч от скалните цъпнатини и цареше пълен мрак. Никога нямаше да узнаем какво се крие за тези зловещи стигийски светове, защото съдбата бе преценила, че разгадаването на подобни тайни не носи нищо добро на хората. По пътя си към безграничните глубини на пещерата се натъкахме на дълбоки ями, от които са се хранили плоховете. В един момент обаче тези хранилки изведнъж са престанали да се пълнят и към живото от гризач се нахвърлило първо на хората, съставящи чудовищните стада, а после се измъкнало навън, опустошавайки околностите на замъка, за което ставаше дума в местните легенди и което селените нямаше да забравят никога. О, Господи! Тези черни ями с разпилени и смукани и оглозгани кости, отворени черепи, кошмарни кладенци, препълнени от кости на питекантропи, келти, римляни и англичани за толкова много нечисти столетия. Повечето бяха запълнени догоре и никой от нас не беше в състояние да определи точната им дълбочина. Тези, които бяха празни, изглеждаха бездънни. Даже светлината на електрическите фенери не можеше да достигне края им. Какви ли ужаси криеха техните безпределни гърла. По едно време кракът ми падна върху ръба на една такава зейнала яма
И тогава преживях момент на животински страх. А успях някакси да се задържа и да не полетя в черната й паст. Може би после съм постоял да отворя и за известно време, опитвайки се да успокоя ударите на сърцето си, понеже не виждах никого от групата, с изключение на капитан Норис. В следващия момент от мастилената безгранична, неведома тъмнина отдолу се чу звук, който познавах така добре. И видях как моята стара черна котка се изстрелва покрай мен като крилато египетско божество, а после полета в бездната. Аз не се поколебах, нито за миг, и побягнах на часа. Само след секунда ме връхлетя звукът от тополеенето на хиляди крачка, които искаха да ме заведат там отдолу, в зеещите бездни, в центъра на земята, сред чиито недра стои Нярулатхотеп. Безликият, безумен Бог, който вие в тъмнината под акомпанемента на амфоните, уродливи свирачи на флейта. Фенерът ми изгасна, но аз продължих да бягам. През цялото време чувах гласове, викове и тяхното изкривено ехо от сцените на пещерата. Но над всичко доминираше това отвратително нечестиво тополее. То се издигаше и издигаше подобно на разлагащ се под труп, който се издига на повърхността на сузестата река и се носи от течението под мостовете към черното, гниещо море. Нещо се блъсна в мен. Нещо меко и пълно. Сигурно са плъховете. Тази лепкава, подута и гнусна армия, изяждаща и живите, и мъртвите. Защо плъховете да изядат Делапор, след като Делапор е ял забранени неща? Войната изяде моето момче, да бъдат проклети всички. Янките изядоха Карфакс с пламъци. Те изгориха дядо ми и неговата тайна. И казвам ви, аз не съм онзи дяволски свинар от пещерата. И това разпуто лице на противното гъбесто същество не е пълното лице на Едуард Норис. Кой казва, че съм Делапор? Норис оживя, а детето му е мъртво. Защо Норис притежава земята на Делапор? Това е водо. Героя съм, петнистата змия, бъди проклет, Тонтън. Ще те отуча да припадаш пред делата на семейството ми. Това е силата на кръвта. Мръсни го, ще ти покажа как да се отвъжда лъж. Морна мортер, морна мортер. Ти си мия. Това според тях съм крещял, когато ме намерили в мрака след 3 часа, заедно с полуизяденото тяло на капитан Норис и моята котка, питваща се да ме захапе за гърлото. Те взривиха Ексхем Прайери, отнеха скъпия ми Нигърман и ме затвориха в тази стая с решетки. Сега не спират да говорят за моята наследственост и постъпки. Торнтън е в съседната стая, но не ми дават да говоря с него. Опитват се също така да скрият повечето факти около Ексхем Прайери. Когато говоря за горкия Норис, ме обвиняват в отвратително престъпление, но трябва да знаят, че не го извърших аз. Трябва да знаят, че за това бяха виновни пурховете. Лъзговите противни, писукащи пурхове, чието тополение никога не ми дава покой. Тези дяволски пурхове, които бягат зад тапицерията в тази стая и ме зовет към още по-чудовищни кошмари от тези, които преживях.
Плаховете, които те никога няма да чуят. Плаховете. Плаховете в стените. Благодаря ви, че слушахте. Плахове в стените. Ако желаете да чуете още истории, абонирайте се за канала. Благодаря.